Здравейте, аз съм Ришо. Както ме знаете, полагам на гошето мачка. Снимам клипове, чакайте. Опа, объркал съм името. Чакайте са. А, ето. Така се надявам да виждате. Чакайте. Е така. Така би трябвало да е супер. И така, тук скачваме в тилда. И оставам да си гледате реплея. Чакайте само да има камера така. Обеха от тилдата хора. Чакайте сега да има камера, като кацаме. Само я поглеждаме. И пак изи победа, бе. Пак изи победа. Мале, какъв лак. Абе. Е, така ви е супер. Не според мен. Добре, оставам ви да гледате. И... Това е, да му ви харесва.
Така, хора, и сега се завъртам в коментаторската дейност. Тега тук го бях загубил, защото му взех със сигурност доста голям хайраунд и то въобще не се пароше. То буквално вижте къде е седял. И накрая го видях и го убих. А те двамата се били през това време. Аз тук си пих чебдюга, защото бях на някъде 100 кръв и 50 щит. Викам, дай по-добре го спия, ако подземето ме убие. Тук директно го елиминирам. И въобще не мислех да се бия. И сега там ги гледам как се билдват. Викам, аз ще имам си влизам в зоната. И тук директна победа, бате. Директно, какво стана ясно, на то падна долу, взриви с RPG-то, самоуби се и това беше. Извинете, че не качваме толкова често, но аз все пак не му се намери време. И това беше всичко от мен. Дано ви е харесало, имам още един клип, който мога да ви кача и това е. Просто това е. До скоро.